Nimic. Da, ia pe și cu Natami și două de bine. Da, o să ieși cu Natami, da. Acesta ce ar trebui să prima? Trebuie să vă futbol prima? Ne! Tia mai mi zeha strangera! Tia mi zeha strangera! Тя ми взеха това от коня. Ще ви кажа, аз му разни си. Че, ето искам... Уби го, моля. Ето, ето е до мене. Като излея от баунти и това. Само да ми вземеш стрейнджера. Само да ми вземеш стрейнджера, балък. А то червен е, сега ще ги размажа. Ка, размажи ги. Кава. Не, аз би оставам, може ще ги размажа. Колце, спомняш ли си лисицата Семера? Айде с ножа! Къде са те? Аз го убих единия с ножа и сега ще си чакаме и тук. Спомняш ли? Ще чакам от втората минута и отивам. Отам. Чай и аз задъра малко да файт. Овце, крави, други неща, моля ви за... А би трябвало не мога, what? Мога, ама... Искам да убия коня, ама... Искаш ли да ти избия един урок, ще ти кажа кой ще е бил сори. Коте, защо не си продават стрейнджера на коня? Може да се продава с хора, преди те знаеш. Няма нашо това. Ние крипър! Се казва Молния. А не, кой не се казва така? Не, тафа! Отивай! Уби по най-постото с крипър, бе. Не! Кто се настрелял там? Иду, иду! Убимай! Да го побързвам. Че аз се скрия по зарадетка? Това е тук. Опа, на PS би искам Майнкрафта на малата страна. О, бяга! Не, бягам. Спасибо, момичето. Чао да бяга. Не мой да избяга. Един път се запомни. Аз какво гледа? А ти ще го достави. Аз съм го достави, да. 3 минути и 3 за... Ще изчакам на сорта и... Е, що го доставя? Чакай малко. Сори. Тук му ставам такова пръсно интересно. There's your piece of silver, вау. Я един сега. Нещо. Колко даде? 0.32. Познай колко злато. Познай колко. Трябва да направя един чанък. 14.99. Стига. Да, човек, не се възикам. И стримиша. О, господине, господине, Назаре. Дай пак, дай пак, дай пак. Не, не към мене, бе. Не към мене. Към него, към него. Не точно връзвам конете. Их, супер, се не спрямам. Не мога ти му го. Аре, дали си, кажи му да бъде скоро, че се бъде. Не мога, бе. Ето, идва, идва, идва. Дай! Ето, като си толкова отворя, сега ще бъдеш бързо. Аз ще се пробвам го на мушка. Ай, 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 някакво! Гъбето! Пак стана някакъв да бъдем файтите. Чек, чек се. Някакво ма стреляше, аха. Люки. Не знаеш му как. Е, знах му кака, как ще загубя. Ами, бе, това е. Аз нямам много патрони, ще се същи купя.
Donor guy. Toksai Kristio donor guy. Dinner guy, seno. Да, на прайдин челлендж. Якая някакъв челлендж да направя? Лесен. Тфут. Там нету тут. Да, там нету тут. Кент. Нещо какво. Да, от кенчета. Нещо какво. Да, да, консерва. Пет. Да, раз. Печок на тобой и шоудаун. Не бе, да ги лутам просто. Да, може да ги фанеш с въжето. Може това те или иначе ти сваля от добрината. Моята добрина е, но... почти половина, нещо такова. Аз много искам да взема една карта и едно яйце, една колекционерска бутилка, още една карта ми даде. Обеци ми даде колекционерски, гребен ми даде колекционерски, цвети колекционерско, гребен колекционерски, яйце колекционерски, още едно яйце и 0,3 злато. Ей, стигаме! Давай, чакай, това всичко ми дай, къде дигнах сега. Можеш да го започнем? Просто дай дясно копче, не махни ножа, дай дясно копче. Задри дясно копче и давай. Ето, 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 ето! Чакай, сега ще го ударя. С ръка, с ръка! Ето, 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 виж, раздразниха ми се. Сега дара ги прибия направо. Ето, е фана готова. Ей, ти го фанал, ела, ела бързо. Чакай, чакай. Къде еш, къде еш? Ех, този другия ме уби. Не, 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 той ще му стреляй, мене май. А не, не ме стреляй, да. Не знам какво се фанал, аз чувам в бара. Не мога ударя. А, иска мене ми то. Къде избягаха тя? И то пия на пиянто не мога да ударя. И аз никой не мога да ударя. Има подгони полиция. Няма що. Това ще сервам така на един футил в бара и ще се крия. Всичките ми животни умреха от крипър. Не. А, полицайите говорят, да се заедим. Май да? Чай да убия полицайта. Лут? Искаш вътре, влез вътре и овца ти не мърда вътре. Кокошка влез вътре, искаш вътре, нали? Хайди! Искаш вътре, влез! Намери ли къде има такова нещо? Какво нещо? Антико, алкохол, дрънк ми трябва. То спак ли е? Защо? Ми, защото вързва другите. Аз вързвам него, какво проблем. Опа, аз го, аз го отвързах без искам. Нищо, аз ще го връжа пък. Добре. Давай, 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 давай. А? А, лагай, бе. Си става. Има гледа. Как се отвързва, бе? Как се отвързва, Тонисна? Ай, бе! Заколен. Вълчи шапка. О, то си вълчи шапка, аз му взема са вълчи шапка. Е, сега ще го вдигнем, ще му падне вълчи шапка и ще взема. А, не му пада. Явно ще трябва му откъсна главата. Да не му откъсни вълчи шапката. Що не мога да вля? Аз преди не имах някакъв такива пак проблем. Може би ще сменя пак софтуера на вулкани, на вулкана. Не на DirectX. Защото
Може опадане, не знам. В смисъл, защо не мога да вля? Може би трябва да ресна. Никаква идея, обаче нямам цял ден да се да пробвам някакви неща. Така. Чу. Settings. Graphics. Така, ето. Вулкан. Apply. Да, ресна ли? Защото смених софтуера на Вулкан. Епи, чуваш ли? Да, да, ресна ли? Ресна. Добре, ще е рестарт, да. Кют. Кюит. Кюит. Ако ми се пише пак Game Error, просто ще зарежа RDR. Защото без ти не ми се играе, но... Също не знам. Един го, един ма стреляше и го закарах така в шерифството. Някаква така прегрешка. Да, обаче аз вече не му влия. Не ми се пробва пак да влизам, просто ще се отворя в Fortnite. И защо не ми се занимава? Бързо се отказвам аз. То си избягал затвора. Не е добър. Чакай. Тя килията е отворена ли? Тя каже го сложа в килията вътре. А, тя килията е била отворена. Ще се опитвам да бравя. Това сега в килията ли ще има? Да, сега го в килията. Върнал го и го сега в килията. Ами, той ма стреля, човек. Аз не искам да го стрелям. Майко! Почна да бяга това. Когато пътя почна да бяга. Фащай го и пак. Не. Той избяга да се опаши това NPC. NPC ли е било, бе? Не, бе, как ще им се? Е, запак се обръщам стрела, гей го, е. Ай, малък. Но бързо ли? Сложим на бара. И по едно време му удари и всичко му прекъсна. Ей. Обаче най-сетни се бях отвърнал. Веднъж. Така, Salty Springs. Къде да падна? Ще падна на една къща. Мястото, където винаги падам. А, тук лесна ли? О! Тук има легендарно животно. Ма не го видях, къде беше? Къде ми си?